Здравейте, драги зрители, и добре дошли отново в Топ-ток шоуто на Крис Ненков. Днес на гости ми е некой да е... Колеги, това трябва да го отрежем. Що, какво стана? Имам нещо на устата ли? Мръсна ли съм, да Крис? Здравейте, скъпи хора! Вие сте в Добо студио и с Топ-ток шоуто на Крис Ненков. Днес на гости ни е... Кумбата! Мъци и Йоан Петър. Аплодисменти за Сандев и Стела. Играта. Йоана. Матего. Моята приятелка Вики Капитонова. Андон. Ева. Памец. Павел Колев и Цака. Айде! Айде, бъде! Целувай устните ми, кожата ми, всичко. Целувай там, където знаеш, че обичам. Ах, чугар такъв. А, ти не си ли? Не, аз съм писател. Абе, чакай малко. Защото се червени домати, кой ги мама разклати. Момент. Еми аз не мога да сета за песен. В момента. Таш чушка без сене, как я лапаш без време. Кой спечели къщата на инфлуенсерите? Баня, ох, кеф. Нямам никаква представа. Значи не си ти. Ах ти, хванахме те. Вече финала е излъчен, защо не си го гледал? Тогава защо не кажеш кой е спечелил? А? То мен бончето ми свърши, да вземам ли нов или не? Ей, наркоман, няма да взимаш нищо. Добре, отказвам се повече. Почна да ти харесва още от първия. Чакай, че Азис ме разсеял стомак. Имам и един друг много интересен въпрос, който го няма в сценария. Това ти го гарантирам, по-що ти го покажеш да видиш. Добре. Но на мен ми е много любопитно и много искам да знам. Можеш ли да обясниш на всички, защото съм сигурен, че има и много други, които искат да знаят. Какво значи спортни гащи? За спорт, бе Крис. Значи... Ма за какъв спорт? Защото аз съм ги виждал и не мога да разбера точния спорт, за който да може така да те фанат, разбираш? Не. Значи, как да ти го обясня, нали, на прост български? Да. Спортни гащи, примерно... ти за какво си мислиш, че са? За какъв спорт си представяш? Аз си мисля, че са за любовен спорт. Любовен? Да. Да. Най-вече, но има, може да ги използваш наистина и за друг спорт, за тичане, примерно. Така да не се, да ти го държат, да ти го подпират. ама Николас? Да, бе. То отзад няма нищо. Ама, е как, еми, има, не има ластици, как два ластика има отстрани? да, бе, няма нищо. Ами... Еми, Крис, стига да е. Транссексуален мъж. И аз си му бе хареса на две снимки, защото аз не знам. Аз съм просто момче, гледам некоя печенце, цици, силикони и викам, бате, брутана подкрепка. Искаш да кажеш, дай да си го кажем, нали, както се казва, травестит. Травестугер, да, беше си травестугер, човека. И аз си го харесах, викам така и така, викам, дай да вършим работа. И един приятел ми пошла ми се подиграва. Викам, брат, ти знаеш ли това какво има? Викам, как така това? Защо говориш за този човек по този начин? И към, защо обижаш жена ми? Няма да обижаш жена ми, да. Обижаш жена ми, да. И какво става после? Отивам аз в Кюстендил на дискотека и там повидата хора са ти ме гледат странно. А то в Кюстендил дискотека трябва да ходиш с броня жилетка, брат. Ето преди става е и с назъвник, да не ти изпопадат нещата. И един човек ми каме, брат, каза ми тук един травестит от градо, вика, че те бил, че той бил ме бал мене, разбираш? Аз съм го виждал на живо. И аз викаме, чакай, брат, че той. Аз до този ден не знаех, че това е мъж, сега той ме е бал. Как стати работи, нали? И така, и от тогава вече спрех да такова, защото то на едното място си пръднал, на другото се насрал. И затова викам по-добре с тия хора, до тук контактиват. С травеститите имаш предвид. С всички, с различни такива представи за нормалното. Добре, значи ето тук издаваме сега каква е цялата работа. Обаче има ли наистина ефект върху човек, който наистина му се киха? Да, има. Пробвано е това нещо, на мене много пъти съм спирали кихавицата точно с това нещо. Или, примерно, някой започва да ме занимава с нещо и ми говори нещо и аз просто ми се откихва. Кажи пак, какво всъщност се спира кихане? С краставица. А защо? ами не знам, това е думата. По такъв начин ти действа на мозъка. Гъделичка го порека в определен начин и спираш да ти се киха. А ако кажеш друга дума, не се получава, така ли? Еми, това работи доста добре, да.
Не мога да кажа и аз защо. Има някакви определени неща, които работят. С колко жени си спал? С една само, всички други я бах. Колко вдига голфа? Всичкото, каквото има на километража и превърта даже. Е така прави, като часовник. А голф или мерцедес? Голф. След голф или няма голф. Смисъл, само голф е. То няма друго. Дружба или Дубай? Дружба. Коя е най-красивата жена в България? Тази, която е чуждата. Кое е най-странното нещо, което си търсил в интернет? Често ли да ти кажа? Да. Порно с безкрак кон. Може би. Нещо такова беше. Нещо супер скандално. И то бехме си приятел и се бехме напили и нямаше какво правим. С Яков бех. Просто ни беше интересно, защото ние си викаме, добре, той дали има смисъл, ако му стане патето на този кон и ако няма крака, дали мога да се дигне във въздуха. Защото той няма, не му тежат краката, какво не му тежи, освен корема. Случва, другото, което се е случвало с него, много често правим някакви някакви моменти имаме, с които си говори откровенно с хората. Бяхме на Недялко, имаше един в къщата на Big Brother, който да, беше. Да. Мале писе, мале Недялко. Какво пееше там? Имаше една песен. Ми, аз си спомням, Недялко му викаха. Да, Недялко точно. Да. Отиваме на предизборна кампания на Недялко в Ямбол, той иска да става кмет. аз и Лео сме, отиваме. Ама той ли ви е викнал? Той ни е викнал, да. Като има и много други артисти. И сега. Отиваме и присъстваме на следното нещо. Сцената, Недялко е застанал на сцената с един микрофон и седи и говори. Обаче говори много пламенно, а примерно разстоянието от него и от цялата тълпа е от около 500 метра. Те са, а тълпата те са далеч колко от се. Е? Тълпата е голяма, тълпата е много роми. Само това ще ти кажа. Адски много роми навсякъде. Те са дошли за концерта. Стоят ей така отпред, безизразно. Недялко стои отпред. Аз ще направя всичко за Ямбол! Ямбол за мен е най-големия! Ямбол! Ямбол! Говори по-ново време. Сега ще покана на сцената. Моя приятел! Моят брат! Моят гръб! Митю Пищова! Митю Пищова! И Митю се появява. И Митю излиза. Искам да кажа да ни гласувате за то си измамник, за то си идиот, за то стъпанар. И ние стоим отстрани с Лео. И какво става? Нали му е брат? Смятай, Недялко слиза целият червен, потен, развързана въртовръзка. До сега държава реч като Чърчил, сигурно около 60 часа. В следващия момент излиза Митю Пищо. Ни гласувайте за то стъпанар, то си идиот, то си глупак. Къде е слабото ви място? Отзад. Колко сантиметра е гръдната ти обиколка? Ми толкова, не знам. Има ли изобщо сантиметри? Добре. Добре, в смисъл. Хората си ги намалят, ходят, защото са им големи да си ги намалят, а моите си естествено малки. Правила ли си нещо неприлично с жена? Целували сме се с език с доста жени. Ама не е много неприлично това. Не сме прекалявали. Повече от това не. А с мъж? Приемам предложение. С мъж съм правила повече. Неприлично. Еми, то това неприлично. Си е неприлично, нали, да не, се коментира? Не, значи секса си е секс. Еми, то кое е неприлично тогава, да дойде сега да те фана. Знаеш, кой имам тука, между другото? Па е тази платена публика. Това ми е един друг подарък. В интерес, кой ти е подарил такова нещо? Това ми го подариха Сандев и Стела, представяш ли си? Нали? Да, харесва ли ти? Еми, да, чаровен е. Черничък. Сладък е? Я да хвана. Я хвани. Дай. Добре, какво? Да, харесва ти. Отваря. Отваря ли? Еми.
Добре, ами да продължим с въпросите, че се отклонихме тук малко в други теми. Както и да е. Виждам така вече, че се поотпусна за сватовниче, не мога да го кажа това. Сватовниче. Не, това, да. Разсея се нещо покрай. За един там твой колега говориме. Който, нали, партньорът ти по преподаване, деца вика. Да, по преподаване. Да, партньорът ти по преподаване, доколкото съм чувал аз от тук от там, не е бил само партньор по преподаване. Да. И какво става там сега? Нищо, вече сме партньори по преподаване, както вече го наричаш. Вече сте партньори по преподаване. Да, но ние преподаваме от 6 години заедно, като, нали, първоначално се започна с лични отношения и в последствие започнахме професионалната си кариера и след това продължихме само с професионален път. Съвместен. Добре. На мен ми е много интересно две неща, свързани с това нещо. Значи, първо сте си били гаджета. Да. Така. И сте работили заедно. Как тоя човек те е издържал на две места? Не знам. Милинкия, не знам. Наистина не знам. Как тоя човек те е издържал на две места да си се с него? И, защото сега, значи ти си много добра. Но. До едно време и до един момент. После вече нещата рязко се променят. 3, 2, 1. Ракета. Планета. Близко беше. Добре, ракета. Откъде пък ракета? И нали в космоса отива? Коя ракета отива в космоса, Вики? Що не отива? Това не е ли такова? Как се казваше? Как, нали това дето така прави и отива нагоре? Това е ракета, нали? Или то на български пак друга дума? Това не трябваше да е греш с мен, аз също. Това е друго. Ама и аз не мога да се сетя, какво се казва. Сувалка! Това е сувалка. Това за първи път чувам. А ракета, вие какво, на какво му викате ракета? Ракетата е където... сега... това не е хубаво да го говорим, ама където в момента едните хора, там твоите хора, правят на уния другите хора. Сети ли се? Да, обаче ние пък на ракета казваме на всичко и на което така отива, нали, примерно там, дето Илон Маск все прави всякакви експерименти и ги спуска в космоса. Това е друго съвсем, ама и аз не мога да се така се казва съвсем сериозно. И понеже ние също искам да ти кажа, че сме много колегиални, нали, тук в това предаване, като Павката и Цака, да не си мислят, че само те са, нали, и аз също съм много колегиален и така просто ми дойде една много хубава идея. По принцип да ти кажа само, тук на AutoQ-то ще върви прогнозата, тя е много дълга и е много голяма разправия, а пък има и много по-лесен вариант просто да си покажеш гърдите и да обидем нататък, но ти можеш да си избереш. Аз не мога да казвам нищо, аз просто казвам, че има такъв вариант просто, ако искаш да не четеш. Не знам кой какво е плащал, аз сега се дърпам и ти вече е напри каквото прецениш. Добре. А няма ли някакви пръчици, нещо или... Почвам да чета, така ли? Каквото си избереш? Ще чета. Като светкавица. Фил, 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 фил. После какво беше? Чакай сега. Yes, yes, испаньола, бейби. Кепаса, амиго. Дупето, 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 върти го. Клатия до парата. Ами, да, музика за всеки. Това е музика за всеки. Има ти. Ти слушаш ли поп-фолк? Аз слушам поп-фолк, ти знаеш, че слушам поп-фолк, но мене ми е така интересно, ами, защото ти си човек, какво ти пречи? Чакай малко, извинявай, но какво ти пречи до парата, до парата? Ти можеш да ни я слушаш тази песен. Не, на мен много ми харесва, но ето сега ти като един човек, има много по-стойностни песни от тази песен на Фики точно. Той самият Фики има уникални. Фики ми е приятел, от деца се познаваме, но просто мен ми е по-интересно, защото ти занимаваш с музика. Сега аз не го разбирам това. Толкова, нали, добре, колкото ти. Но примерно да речем, какво иска да каже лирическия герой с този текст? Какво иска да каже? Абсолютно никакво послание. Това е просто един кючек, който виждаш, че върви. След първата му песен, как се казваше, бе? Ще биде доп, доп, yes, yes. Да. Той там тръгна по една стилистика да си ги прави парчетата. Не знам, предполагам го виждаш. Това е Кемал Сойдере, мисля, че да, в момента. Да.
Да. Така че това е песен за народа, за пияните хора. За... Не ангажираща песен, не ангажиращи парчета са това според мен. Ама правите много интересни клипове. Там има оръжия. Да. Има по някой път наркотици. Да. Има и дени други неща, които ще те питам малко по-късно. Дупата и цици. Но, да, но да тръгнем от там. Тия оръжия и тия наркотици, истински ли са? Ами, не винаги са истински, но някой път има истински. Няма да те лъжи. От, и от двете. И от двете има. И от двете. В смисъл за оръжията не винаги са истински, но наркотиците почти винаги са истински. Еми, то реално по-достъпно е, деца вика. Да. И затова сигурно. Защото, принципно, нали знаеш, то скандала продава да е по-скандално, да е под кой, това е моят живот, аз не е нещо примерно. Не е да си го, да се правя на такъв къвто не съм, разбираш. Просто това ми е интересно, това се случва с мене. Да, неща от битието ми. То честно казано, аз, понеже наистина аз съм си любител на рапа от много-много малък и така съм се интересувал, примерно в Америка, рапърите, ако не се другират, те не могат да си направят как трябва песента. Еми аз съм може би така, ако не се напуша. Аз пуша трева. Само. Като се надругирам с други неща, не мога да правя музика. Опитвал съм се, много ми е такова, не мога да се концентрирам. Самата дрогата е... Сега зависи каква дрога. Добре, ето, я разкажи, ето това много ми е интересно, защото аз никога не съм знаел. Виждал съм го по телевизията, но не знам какво и какво му е действо. Едни сиропи пият в Америка. Кодеин. Кво е това? Ами това е лекарство е по принцип, но просто като го поемаш в по-голяма... Доза вътре има като има морфин, такива работи, някакво, разбираш. И какво ти става това нещо? Еми ставаш и не така, ти е готино, така отпускаш се, разбираш, виждаш цветно. Гледа чашката. не искам да пия, бе. Ами не знам. Добре. Не искам да лъжеш обаче. Значи разбрали сме се мъжката. Да. Искам да, всичко да е абсолютно точно, точно истински отговор, искрен. Трябва да пия. трябва да пия. Добре, ще пиеш. Мога да излъжа, но няма да е окей. Okay. Няма да излъжа, защото няма не е окей. Okay. Добре. Сега ще го прочета след като... Да. Ужас. Трябва да прочетеш въпроса. Уиски е. Потвърдихме. Уиски е. Силно уиски. Да. Няма да видим въпросчета. Въпросът е, как мина най-лошото ти сексуално преживяване и с кого беше то? Най-голямото ви изкушение е? Сиренето. Между другото ти много обичаш сира. Аз мисля, ще кажеш Сандев. Сандев? Шоколада. Кой е най-големият компромис, който сте правили? Да му дам отзад. Що компромиса, не ти ареса, ма? Абе, треса. Обажа се Ачката, говорите си за нов диван, който трябва да се вкара през задния двор. Не знам, правите си. Ало, Ачи! Ачка, ко правикаш, бе? Е, ко да правя? Тук точно гледам за нов диван, гледам. Знаеш, голям. Голям, да. Не, стига бе, павник. Слушай. Ай, тук сега гледам два дивана, единия е розов. Ама това розов, де теб те кефи, сещаш ли си? Да, другия не е точно по твой вкус, ама... Щом на мен ми хареса, не ще ти хареса. Ама знаеш ли, какво си мислех? Как ще го вкараме по-скоро този диван? Дали отпред няма да е добре, няма да се получи отпред. Тъй като зна, точно заради това няма да се получи отпред. Та си мислех направо от задния двор да го почваме и да го вкараме на един-два пъти на утра ще си влезе. Да, ще е по-голям. По-голяма е вратата. Точно. Окусено е, да. Окусено е, няма да е проблем това. Добре, Ачи. Добре. Поздрави на твоята и се чуваме. Айде. Да почва. Ще почва. Здравейте, добре дошли в прогнозата на Кумата. Днес ще ви кажа за времето по света и в България.
Защото тока цяло България само ме интересуваме. Нали, щехме да стават нещата, то нищо не става. Не знам, нещо не разбирам. Обаче в София винаги е топло, само това ще ви кажа. И в Пловдив. В Пловдив са най-топлите жени. 2 градуса. Отгоре. Куба! Е, там аутокюто не излиза. Абе, то не излиза аутокюто. Аз виж, че ме подигравате. Аз виж, че ме подигравате. Аз по всичко излиза аутокюто. И аз викам, какво говориш? Ма не, не. Е, сега видяхте един човек на дружба и дайте му се подиграва. Е, няма проблем. Е, няма проблем. Е, сега ще излезе, чак. Да, да, сигурно, да, сигурно, да. А, ето го. Е, го. Ама така не стават нещата. Така не стават нещата, аз всичко изгубих. Аз виха всичко изгубих. А, добре. Случва се, бе. Ти що не казваш, че не работи? Ема, защото мисля, че ми се подиграта и аз само се ги гледам и те се смеят. Отзади вика, те го барахме го, това е щастик. Нема прогноза, сега че ми чете от тази работа и аз вика, бата, нема. Ами ето вече имаш, айде, да, Дави. Добре, добре. Еми, да почвам, а? Еми, почвай. Е, майко мило. Добре, да почваме тогава. Цялото нещо заедно трябва да го кажем. Ма майко... Добре, айде, като дебили. Айде. Здравейте! Това са новините в Топ Ток Шоуто, а ние сме Пава Колев и Цакър. Дословна новина от конкурентни медии. Трудова злополука. Азис се потроши, падна от сцената. Костин Бродски е слава и се стовари върху фенове, остави ги на сухо, пробва да разбие глава... с глава бара. Фенове се шегуват цялата ситуация, описвайки я така. Когато имаш още една глътка уиски и Азис ти падне върху масата. Примерно, не знам как ти го кажа, но от 24-ки имам такива, дето да няма дело, просто от 24-ки. 24-ки. Много пъти, много пъти, цял живот. Беличка някоя си. От 9 годишен. От детска педагогическа стая. От 9 годишен? Памец, да. Как така, бе, бате? Откраднаха един телефон. И за какво ти е този телефон на 9 години? Да си купа трева. Нямах пари тогава, майка ми работеше, аз бях сам на улицата и... Една? Обръщай. Е, какво? Двойка? Двойка ли? Я да видя. Не, двойка, леле. Добре, сега ти карти къде На 13 декември в 8:30 ти, Саша Маркова, си сграбчил и си удушил малкото детенце и си казал бахко. Ами... Поне това са обвиненията. Да, имаме свидетели, които сте видяли на 1,2 см от престъплението. Да. Друг свидетел е видял, че си взел на детенцето ташаците. Си ги обвисил. И по-лошото. На врата си. Отишъл си в детски магазин Колев и Колев и си ги продал там. Абе, това беше един бабалюга. Разбирате ли ме? Благодаря ви, че бяхте отново с нас. А ние с Ева... Отиваме на хотел.